Това е столицата на България днес. Шум, задръствания, платени и неплатени паркинги по улици, тротуари и зелени площи. София обаче не винаги е била такава. Ако вече сте забравили или никога не сте виждали един автомобил, спокойно движещ се по средата на популярен столичен булевард, вижте какво минало разкрива уникалната фотоизложба «София преди синята зона». Какво ще видят посетителите на тази изложба? В продължение на една седмица посетителите ще могат да видят София без автомобили. Без автомобили по булеварите, без автомобили по площадите, по зелените площи, по тротуарите. Целият център без автомобили. Снимките са от началото на 20 век, включително дори имаме една снимка и от след 45-та година. Целта е разностранна, да събуди, ако щете, и носталгия малко, ако щете да активизира малко хората, да активизира и публичните институции за действия, за да можем да видим София. Няма да я видим по този начин, не е и това целта, естествено, но по някакъв начин поне да бъдат скрити автомобилите в централната градска част. Задължително трябва да има подземни паркинги. Така е навсякъде. В Гент, в Белгия, влизаш, има табела, която ти показва 5 паркинга, пише колко свободни места има, насочвате, център естествено отворен за автомобили, за да минеш оттам, но когато паркираш автомобила си, той е в подземен паркинг. Площада над него е свободен за пешеходци, пейки, хората да могат да се наслаждават. Това с мястото е мит. Значи, всяка една улица на София, ако премахнете двата реда автомобили от едната и от другата страна, става 4-лентов като булевард. Заглавието е малка закачка, не сме против синята зона, ако трябва да съм честен, дори моите кола е паркирана пред галерията на синя зона, но в описанието на изложбата сме описали, че всъщност сме против колите по тротуарите, колите в зелените площи, откритите паркинги на места като Александър Невски, като площад Батенберг, и аз лично като шофьор съм много против задръстванията, смятам да се забранят. Разбира се, че има голяма разлика, защото има повече коли. Изглежда, че преди е имало повече дървета, по-красива природа. Когато съвременният софиянец види снимки на Стара София, той обикновено е доста изненадан, защото сградите са сходни, много от тях са запазени, но излъчването на града е друго. И обикновено стига бързо до извода, че това се дължи на липсата на автомобили, както може да видим и на старата снимка на булевард Витоша. Макар че по това време автомобилите са модерни, т.е. фотографа винаги гледал да влезе някой в кадър или трамвай, защото показва модерност. Булевард Витошка, той е днешната пешеходна зона на София, а всъщност преди години е бил доста по-освободен от автомобили, отколкото сега. И всъщност той е много особен, за него има един анекдот, защото когато е проектиран, той е проектиран много отдавна, е проектиран толкова широко, колкото и сега, всъщност столичният кмет е бил обект на подигравки, защото не са възприемали толкова широка улица. Шегували са, че ще съдят картофи на нея, но се оказва, че това е бил доста дълновиден кмет и днес ние имаме едни така добри широки булеварди, в лицето и на Витошка включително. Автомобилният трафик е като течност. Колкото по-широки улици направиш, той се умява да ги запълни. Тоест решението не е в широките улици. Решението е да се изнесе трафика извън централната част. Решението е подземните паркинги. Решението е града да принадлежи на пешеходците, централната му част, поне както е във всеки един културен град. Виждаме една от особените улици на София, улица Шишман, която е известна с инициативата София диша, т.е. тя се затваря периодично за движение на автомобили. Както можем да видим, 20-те години движение автомобили не е имало изобщо. Това, което се вижда пък на преден план, това е площад Народно събрание, който пък се променил страшно много след бомбардировките. На практика почти всички сгради на площада са били разрушени и сега на тяхно място има много по-мащабни, много по-масивни сгради, които повече или по-малко засенчват паметника. Паметникът тогава е бил акцента на площада, докато днес той се засенчва от по-големите сгради. Виждаме, че няма и никакви автомобили паркирани на самия площад, т.е. той принадлежи на пешеходците, а не на автомобилите. Това е пощенска картичка от Цар Освободител или Цар Илиаско шосе, както е известно, от началото на 40-те години.
Тук интересното е да видим тези ивици дървета, които са насред улицата, които вече ги няма, за съжаление. А в ляво пък виждаме така известната детска градина или царска детска градина, нейната красива сецесионова ограда, където днес е разположен паметника на Съветската армия. На тази снимка виждаме булевард Васил Левски, сниман от Попа. Така, всички знаем какъв трафик има там днес. Забелязвате, че тази снимка, която е от края на 30-те, някъде около 40-та година, има единствен автомобил тук и пред него има пешеходец, който съвсем спокойно се разхожда. Въпреки това обаче забелязвате колко широк е проектирания булевард. Тоест, въпреки всичко, София се е готвила за наплива на ето тези автомобили, които така ще изпълнят булеварда десетилетия по-късно. И няма синя зона. Няма никаква зона, според мен, да. Един човешки живот или горе-долу 80 години. Едва толкова време е минало от живота, запечатан на повечето от тези снимки. За да видите тази София, в която за добро или за лошо никога няма да живеем отново, посетете улица Славянска номер 2. Изложбата е безплатна и ще продължи до края на седмицата.